Три грешки при съхранение в хладилникът. Поставяне на топла храна повишава общата температура и вкарва съседните продукти, особено мляко и месо, в опасната зона над 5 градуса, където бактериите се отвояват на всеки 20 минути. Затова първо охлаждаме на стайна температура за максимум 2 часа и след това прибираме в хладилникът. Втора грешка е да слагаме открита храна. Храната без капак или фолио губи витамини и абсорбира чужди миризми и микроорганизми от циркулиращия въздух. Затова трябва да покрием храната и после да приберем в хладилникът. И на трето място, това е препълненият хладилник. Хладилникът не охлажда чрез контакт, а чрез циркулация на студен въздух. Когато е препълнен, се образуват горещи джобове, където температурата е над критичните 4-5 градуса, което ускорява развалянето. Затова е хубаво да има леко разстояние между различните продукти. В следващото видео ще разгледам някои храни, които не трябва да се прибират в хладилника.